Когато тялото говори, а ние не го чуваме. Да, ако имаш симптоми, изследванията ти са в норма, но в същото време не се чувстваш добре, възможно е тялото да иска да ти каже нещо. Не това, че е болно, а просто да го чуеш. Ако си силен човек, който от години се справя сам, то това видео е за теб. Казвам се Таня Велчева и съм психолог, холистичен психотерапевт и експерт по ментална терапия и нова германска медицина. Понякога тялото започва да говори. Не с думи, тихичко, с болка, с тягане, с умора, тревожност. И тогава си казваме: нещо в мен не е наред. Нещо се случва. Много хора вярват в това, че с тях се случва нещо, че са слаби, че са изморени, но истината е друга. Това не е слабост. Това е знак, че тялото ни дълго време не е имало пространство да бъде чуто. Искам да ви разкажа за един мой клиент, който дойде при мен с постоянна тревожност, тягане в гърдите. Изследванията му бяха в норма, но той не се чувстваше добре и не можеше да спи. Той ми каза: сякаш тялото ми постоянно ме предава, на ръба съм, не мога да се отпусна, дори когато всичко е наред. Когато започнахме диагностиката на неговия случай, се оказа, че от години наред той живее така, събирайки в себе си целия си негатив, преглъщайки всичко, мълчанието, което е в него. От малък той е научен, че трябва да се справя сам, да не притеснява другите, че сълзите не са за момчетата, не са за мъжете, че той трябва да е силен и да не изпитва такива моменти на слабост. Обаче емоциите му няма ли къде да отидат и тогава тялото пое от тази роля. Ролята на подсъзнанието тук е следната. Ние дълготрайната си памет и всички емоции крием там. В съзнателната ни част е само от 3 до 5% от нашата краткотрайна памет, от рационалното мислене, аналитичното мислене, силата на волята и всичко останало като емоции и багаж, който го носим още от преди да се родим, е в нашето подсъзнание. Именно менталната терапия е силна в този случай, тъй като с техниките, които използваме, ние много умело от съзнателната част се придвижваме, заобикаляйки критичният фактор към подсъзнателната, там където са всички тези записи и емоционални товари. Както казах, още от детството, а може би и много по-рано. Така че с помощта на менталната терапия именно ние стигаме до корена на проблема. В същото време новата германска медицина, с която съчетаваме и нашата терапевтична дейност, ни помага именно в това да разберем нещо много важно, а именно, че телесният симптом не е случайен. Той е част от една биологична програма, която се е активирала и в момента тя е била силна, неочаквана. Този вътрешен конфликт човекът го е живял съвсем сам, както ви казах за моя клиент, който всичко това не трябвало да живее сам, не притеснявайки никой за нищо. И именно тялото в този момент то не се обърква, то не греши, то ни помага, то реагира, за да оцелеем. И именно подсъзнанието има тази цел да ни предпазва от други такива беди и затова всичко капсулова там в тези емоции, които са изживени, така че да не излизат и да
притесняват човека, обаче има един момент, в който всичко това, което се е насъбрало там като емоции, когато човек бъде по някакъв начин закачен за подобен проблем, дори да е в другите, тази емоционална среда започва да кипи в него и започва да излиза с пълна пара. Когато разберем какъв е конфликтът и той бъде преживян, кога се е случил, как е бил потиснат, симптомът започва да придобива смисъл. И тогава човек за първи път си казва: сега разбирам защо тялото ми реагира по този начин. В менталната терапия създаваме именно такова безопасно място, за което преди малко говорих, в което човек може да се свърже с преживяната болка, да я назове, да я почувства и постепенно да я освободи. А когато психиката започне да разтоварва, тогава и тялото вече не е принудено да говори вместо нея. При този клиент, когато осъзна връзката между потиснатото напрежение, симптомите и тялото постепенно започна да се успокоява при него. Сънят се възвърна и ежедневието му се промени. Симптомите не са наш враг, напротив. Те са наш пътеводител, за да видим и да чуем тялото си за това, че има нужда да му бъде обърнато внимание, да бъде осъзнат конфликта, който е. Дори само при осъзнаването много хора променят и изцеляват биологичния конфликт, но при някой се налага той да бъде чрез терапия претрансформиран и вече настъпва фазата на изцелението или на възстановяването, в която вече тялото намира своя баланс. Така че ако това, което чу сега в момента, докосна твоето тяло, твоята душа, може би не е време да се бориш със себе си, а да се вслушаш, да си позволиш подкрепа. И не казвам, че точно днес трябва всичко това да го направиш. Днес не е нужно да решаваш всичко. Не е нужно да разбираш напълно какво се случва. Достатъчно е за момент да спреш, да си позволиш да усетиш тялото си. Една пауза, едно вдишване, едно признаване на това, което е. И можеш да си кажеш тихо: признавам и приемам, че в този момент правя най-доброто, на което съм способен или способна. Подкрепата винаги идва отвътре, а не отвън. Понякога започва с това да бъдеш по-мек и да обичаш себе си. Работата с тялото и психиката изисква време, безопасност и присъствие. В индивидуалната терапия търсим смисъла на симптома, осъзнаваме конфликта и даваме пространство на тялото да излезе от напрежението. Ако усетиш, че това резонира с теб, ако почувстваш, че това е твоят момент, можеш да ми пишеш. А сега ти пожелавам осъзнаване, лекота по пътя и много приятни емоции. До скоро!